Представяме ви Божена Гецова от Синдиката на българските медицински специалисти, председател на секция към детско и училищно здравеопазване в град Свищов. Здравейте! Здравейте! Кога стана член на Синдиката на българските медицински специалисти и какво те мотивира за това? Учредихме структура на Синдиката на българските медицински специалисти през септември месец 2020 година, но заедно с момичетата от Синдиката на българските медицински специалисти, които са в основата на създаването му, горя от самото начало в тази битка от съответно 2019 година. 1 март 2019 година. Тогава избухна първия протест. Така голям масов протест в страната на българските медицински специалисти. Там съответно аз присъствах на протеста и просто взаимно с определен кръг хора се свързах и така вървиме по този път от 2019 година. И какво те мотивира точно, конкретно да влезеш сред редиците на синдиката? Точно конкретно това, което ме мотивира, всъщност аз винаги съм била от хората, които така им казват, шило в торба не стои. Не мога да понасям никаква форма на несправедливост и апатия на хората към собствената им съдба. И просто видях хора на среща ми, 2019 година, които бяха моят огледален образ. Такива като мен. Това, което ме мотивира е, че не бях сама и желанието за промяна. Исках да променя. Мислех се, че мога да бъда част от хората, които ще променят съсловието да върви по по-добър път. И съответно най-голямото желание ми е било и сега ми е най-голямото желание да се промени менталитета на медицинския специалист, на медицинския работник и въобще на хората в България. Това ми е движещата сила общо взето. Можеш ли да споделиш повече за опита си по време на дейността си в Свищов? По време на дейността в Свищов, значи ние през 2020 година, така в продължение, може би на година и половина-две, по-скоро година и половина, бяхме в много оттегнати отношения с работодатели и минахме през сериозни битки. Включително и протести. Включително и протести. В Свищов имаше протест, включително заведохме дела за незаконосъобразни заповеди, издадени от работодателя. Включително сме сезирали различни институции във връзка с нарушение на трудовото и не само трудовото законодателство. Минахме през много тежък път, взаимно, с обвинения от двете страни, но в момента нещата вървят много добре в община Свищов. Добре. Как си пожелаваш да се развие синдикализма в България? За да се развие синдикализма в България, трябва човек да промени човека, работещия човек да промени себе си. Не може да бъде развито нещо, когато хората се страхуват, да отстояват правата си. Синдикализмът може да бъде развит единствено от масата, от хората, не от тези, които са петимата в управителния съвет, почти на всяка една синдикална организация, а от тези хора, които са долу. Тези хора, които всеки ден се сблъскват по места с нарушение на трудовите им права, с недобри условия на труд, с недобро качество на обслужването, защото са малко. И всъщност мечтата ми е хората да се събудят, да бъдат смели, да искат да отстояват, те самите да имат поръв да отстоят правата си, а не да чакат някой друг да отстои правата му. Много е хубаво, когато знаеш, че до себе си имаш стабилни хора, на които можеш да разчиташ. Тези, които са в управителния съвет на синдиката, на централно ниво. Ако тези хора са стабилни и са на местото си, ти можеш да разчиташ на местно ниво като синдикална организация, като структура, можеш да разчиташ изцяло на тях. Защото знаеш, че те не се договарят с работодателя, те ще се договорят с него единствено и само за добрите условия на труд на служителите и което ще доведе до добри условия за отсрещната страна, за този, който ползва този човек. Всъщност пациента, детето,
в детско училищно здравеопазване, пациента в болницата, възрастен човек в старческия дом. Но, за да се развие синдикализма, трябва всички да осъзнаем едно единствено нещо. То трябва да тръгне от нас. И след това да имаме очаквания някой друг да ни свърши работа и да ни помогне. Благодаря много. Или сме ние действащи? Да, защото работодателят не винаги има право. Ами, в много от случаите работодателя не е прав. За съжаление, това е менталитета на българския работодател, един феодален тип на управление, така да кажа. Работодателя също трябва да осъзнае, че срещу него стоят личности, стоят работещи хора и тези хора, за да си вършат добре работа и да дадат максимално от себе си, те трябва да получават както добро трудово възнаграждение, така и добри условия на труд. Когато това го има и работодателят е отворен да преговаря с съответната колективна синдикална организация на местно ниво, предостави на работниците и служителите добрите условия на труд, той ще получи и качествена работа от страна. Работника ще бъде мотивиран, но в същия момент, когато има тази симбиоза между, защото в Свещов е точно така в момента, между работодател и синдикална организация, хем ни даваме максималното от себе си, хем той може да изисква и повече от нас, защото дава насреща. Нали така? Да, така е, по принцип. Работодателя обаче, знаеш ли за какво съм се замислила работодателя, защо го прави? Защото след това няма санкции за него. Единственият до момента начин, по който те да получат, как да кажа, заслуженото си в кавички е съда. Съда и това може да го предостави наистина един доста добре работещ синдикат, тъй като никой няма да тръгне, повечето от работещите категорично им се занимава и никой няма да тръгне сам на съд срещу работодателя си. И затова наистина, както казваш ти, да, трябва да се събудат, трябва да търсят организации, които да им стоят твърдо зад гърба и трябва... Има и нещо друго. На казианните синдикални организации, визирам КНСБ и Подкрепа, това са, за мен са патерици на властта. И на централно ниво, и по места. Тези хора, вместо да работят в полза на работещия, те работят в полза на работодателя. Докато хората осъзнаят, докато хората не осъзнаят, че трябва да напуснат тези синдикални организации и да се влеят в малки борбени синдикати, и нищо няма да се промени. Нищо. Но най-вече трябва да се промени менталитета. Ще кажа защо. Защото това, с което се сблъсквам в продължение на 4 години, говоря на местно само ниво, въобще навсякъде. Човека не иска да излезе от зоната си на комфорт. В повечето случаи е протежиран, особено в малките общини, е назначен от кмета на общината или от някой началник отдел го е протежирал. Този работник вече е протеже. Той няма как да тръгне срещу човека, който го е назначил. Нали? Благодаря. Разговора ще продължи и представянето на Националната конфедерация на труда и на организациите, които са част от него. Заедно сме силни. Благодаря много за това интервю. И ние благодарим.